Аре, напълнете се сега малко и за DVD-то. Продължаваме с нещо наистина остро, митаче. За бруталния, мене казара си, випъл на нощта си, влизат оборотния, там и прегответе се, някой тук от вас ще има пак да черпи. Не можеш басно вяра, цяла нощ да караш само с една. Кризата пред тебе явно не върви, много са жените, а единствен ти. Още дрехи, наистина ще има още много кинти, ще хвърчат по вас.